Здравейте, приятели! Днес искам да покажа тези две кофи, с които почиствам кладенци, с които аз ги правя, ако се наложи. Те са за тръби, които са 30-40 см. Ето как са направени. Значи тук на това закачам въжето, да го издърпам нагоре. Тази арматура е сложена, ако мина под тръбите отдолу, да ни закача като дърпам нагоре. Сега, тук ще покажа, ето тук има една арматура, която като я извадя, мога да отворя вратичката. Ето тук има вратичка. Ето е къде е вратичката, за да може да се почиства. Така, отдолу има заварени ето такива ножове, които като пуснеш вътре в кладеница и този нанос, който е там се е отложил с времето, като въртиш, той се почиства. Влиза вътре през тези дупки и се събира вътре в копата, изваждаш, изчистваш и пак така надолу. Това е един от вариантите за кладенци, които са 30-40 см тръби, имам предвид надолу. Ето тук е търси по-малък диаметър, тази е по-голям диаметър. Тая принципа е същия. Тук няма клапи, не съм ги сложил. Значи когато е по-гъсто, клапи не използвам, за да може по-лесно кълта да влиза вътре. А когато има вода, сега ще покажа тук. Ето. Когато има вода, тук има обикновени гуми, ето ги къде са, които като влезе кълта с водата, те се затварят и не изтича надолу. Това е един прост вариант, който има свободно време, може да го почисти. Така да покажа как ги съединявам. Ето с такива квадрати. Ето така съединявам. Тук слагам болт и така го удължавам колкото ми трябва надолу. 10 метра, 15 метра имам направени. С болтове ги съединявам и го пускам надолу. С тези така наречени ключове, аз им казвам, когато съм го пуснал долу, сега ще покажа. Ето, когато съм го пуснал долу, сега тежи и не мога да го покажа хубаво. Двама човека, един е от едната страна, другата от другата страна. И ето така фащат и почват да въртят. Ето така, покажи долу. Ето така се върти и почва да взима отдолу калта. Тя почва да влиза вътре, изважда се, изчиства се и пак надолу. И така, това е един от способите, как може някой да си почисти кладенеца. Това става въпрос за кладенци, които са 30-40 см или по-малки. Това е един от вариантите. А изваждането става, ето тук да се отново да събира. Изваждането става с моята машинка, която купя кладенец, съм си го направил да мога тук да се закача въжето, когато се напълни долу калта. Закачам си тук въжето, завъртял съм колкото ми трябва, събрала съм и кал. Въжето е закачено и си го издърпам нагоре, като излизат тези удължителите, като излизат нагоре, развивам болчето, махам го, излиза нагоре следващото и така го вадя. Съответно там над кладенеца се слага тренога с макара и с машинката, сега ще я покажа, с нея вече пускам надолу и го изваждам. Защото ако решите на ръка да го
почиствате, ще ви трябва нещо, някаква тренога с макара, да може да с въжи да издърпате това нагоре, защото то се е пълно с скал и става много тежко. А пък аз го правя това нещо с моята машинка. Не казвам, че това е идеален вариант, просто аз показвам как аз съм направил. И може някой, ако му хареса моя вариант, може да си пробва сам да си го направи, да си почисти клазенеца. Това е, ако има някакви въпроси, питайте. Ето тук ще покажа също моята помпа, с която работя. Ето това е дренажна помпа на електромаш. Всичко, което е до 4 мм, тя го засмуква и го изважда съответно от кладенеца. Мътната вода, боза, такава, тя я изкарва. С нея вече работя една година, много ефикасна. Има съответно и други помпи, но този вариант ме устройва. Ето и тръбите, които полагаме. Такива. Тя е 31 см и половина. 6 метра са дълги. По принцип. Много са хубави, много години вече работим с тях. Идеална работа вършат. И ми благодаря, ако има нещо, някакви въпроси, задавайте. Ще ви отговоря. Благодаря. Чао, чао.